Здрасти, пичове! Ето ме за още един клип. И днес имаме отново 4 честа, както винаги, за отваряне. Също искам да разгледаме и малко по-късно ачивментите ми. Всъщност не съм спечелил нито един ачивмент. Само че се надявам днес да се опитаме да изпълним един. Вече знам един, от който ще получим 100 кристала. Ето го тук. Той е да се присъединим към клан. Както виждате, аз съм 3-ти левел и мога да се присъединя към някой от клановете. Но това ще направим след като отворим 4-те честа. Да започнем с сребърния, 19 злато, един рицар, една карта стрели, една огнена топка, 23 злато, един спер гоблин, един стрелец. Епик карта! Това е армията на скелетните. Така, 21 злато, 2 кристала, един гоблин, един стрелец. Сега веднага слагам втората ми епик карта в декът ми. Слагам... Ще заменя с спер гоблините. По-скоро ще заменя спер гоблините с... Боже, този е 6-ти левел! И как ще успея да го бия по-точно? Освен ако не е афъка. Кажи ми, че е афъка. Ако е афъка, ще се пукна. Стига да е. Гадост. Защото ако беше афъка... И всъщност, ако го бием, без да ни събори нито една кула, това ще ни даде много добър съндък. По-добър от златния, от сребърния. Боже! Бих някой 6-ти левел. Само Silver Chest. Сериозно ли? Заслужавам повече. Как ти де? Ето я и армията от скелетони. Тя се впуска срещу... Всъщност аз май не пуснах и с гиганта, ако не се лъжа. Това ще продължи. Извинете ме, болен съм и се налага да кашлям. Сега изстрелваме една огнена топка. И бум, една такова размазана. И пускаме една армия от скелети. Заедно с бомбара ми размаза. Сега двама стрелци срещу... Не съм... Добре, хайде. Валкайри, хайде. Почти. Боже, кучетата отново се разменях. Те са отвън, аз съм отвътре. Съм затворил всички прозорци. И ги чувам. Ако вие ги чувате също, просто вече съвсем... Пак казвам извинете ме, трябва да кашлям, защото съм болен. Даже чухте, че имам преграх на глас, само че си го поправих. Сега армия от скелети и дракон, и това би трябвало да размаже този втори левел играч. Ето готово. Мисля, и огнена топка за накрая. Даже нямаше нужда от нея. Не, всъщност имаше, защото ако видим
Погледнете. Нямам думи. Виждате ли ето този чест тук? Има една епик, 30 нормални карти и 6 реар. Погледнете, струва 320 кристала. Боже господи, това знаете ли колко е добро? Веднага слагам да се отваря. Сега преди да продължим с краун честа, ще се присъединя към ето този клан, който се нарича Смъртта. И ще донейтна един рицар и ще поискам другите играчи да ми дадат една мини пека. И всъщност мога да чатя на другите. Ето. И всъщност заедно да си пишем, да играем Friendly Battle. Примерно ето. Friendly Battle е битка между мен и още един човек от клана. И не се взимат купи, не се дават купи и така нататък. Както виждаме, има само един онлайн. Това съм аз, предполагам, затова не може да имам... как се неща? Не мога да се бия с друг човек. Та сега ще видим achievement-а. Ето тук. Не, само трябва да го намеря. 100 кристала. Бум! Така. И пускам гигант. И малко скелети, които да размажат буквално кулата. И една мини пека отзад, въпреки че не ми трябва. Всъщност мисля, че ще ми потрябва просто за по-бърз ефект. И готово. Сега, както видяхте, има 138 кристала, което означава, че мога сега, в този миг, да отворя магическия чест. Ето тук. Само, че няма да го направя. Защото, ако излезе нещо яко от краун честа, значи да преброим какво стана в този епизод. Има един краун чест, ето тук. Да, излезе ни още една епик карта. Джойнах се към клан и получих 100 кристала. Ако отворя и магическия чест, вече ще стане твърде много. Затова ще го направя в някой друг епизод, който сигурно ще е след 10 минути. Така и мини-пеката и армията от скелети би трябвало да се справят добре и да разрушат тотално опонента ми. Отзад има и да, справиха се. Само армията от скелети и една мини-пека и видяхте какво става. Хайде да го отворим. 152 злато, 2 кристала, стрели, 4 спергоблина, 11 стрелци и 2 мини-пеки. Добре.
Само заради мини-пеките съм доволен. От другото не съм. Така. Знаете ли какво? Знаете ли какво наистина? Нали виждате, тук можем да си купуваме карти. Ако изчакам, има много добра оферта. Например, на... Аз тук всичко го имам, освен Лайтнинга. И ако от тук, от ето този чест, излезе принц или уич, ще се гръмна. Ако излезе принц, наистина ще се гръмна. Това беше за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Както виждате, има Magical Chest. Ето тук. Затова ударете лайк бутона. И ще се срещнем в следващото видео. Чао!